Здравейте, скъпи приятели, с въпросите ви Росен Славчев тъси коментар за представянето на новите пилоти в нови отбори, в различни отбори. През тази година Сайнц, Дани Рикардо, Алонсо, Перес, Цунода, Хаас, пилотите на Хаас. Кой в крайна сметка се представя най-добре, кой е с най-добри перспективи в отбора си, кой може да натрупа много точки и по какъв начин може да пък и да има и конфликти между пилотите. Изобщо това е една наистина интересна тема. Представянето на състезателите, които от този сезон карат конкретни автомобили или са в нови отбори. Мисля си, че най-добри думи в тази посока заслужава Карлос Сайнц. Сайнц прави наистина един много силен сезон, независимо, че трябва да се адаптира в отбора на Ферари, който по един или по друг начин застана зад неговия съотборник Шарл Люклер в последните две години. Също така той трябва да се адаптира към една доста различна за каране кола спрямо Макларена, който имаше през миналия сезон и се справя много, много успешно. Просто Сайнц няма достатъчно добър шанс в някои от квалификациите, за да представи още по-добре своя автомобил, да го подреди в по-предните редици на стартовата решетка и оттам да търси естествено и по-добър крайен резултат. Така че второто място в Монте Карло беше едно наистина добро постижение. Така че за мен Сайнц категорично е най-добре адаптиралия се пилот и показва един много, много добър талант. Показва постоянство, показва и висока скорост. Да, няма още резултатите в квалификациите на Шарл Люклер, но Сайнц прави изключително добро впечатление и от гледна точка перспективата на развитие на отбора на Ферари, мисля си, че те двамата с Шарл формират една наистина забележително добра двойка. Сега, ако следващата година има някакво разместване на пластовете, което нищо чудно да се случи при положение, че Red Bull и Mercedes примерно ще отделят повече ресурси, ако искат да спечелят шампионата тази година, може би ще бъдат в една съвсем различна позиция Шарл и Сайнц до година. Дали ще възникне напрежение? Това вече е един доста интересен въпрос. Мисля си, че за сега, когато те не се борят за първенството, винаги нещата изглеждат малко по-спокойни. При другите, постепенно мисля си също, че в някаква степен намират добра скорост и Себастиан Фетел, и Фернандо Алонсо. Стъпка по стъпка подобряват представянето си, макар че Естебан Окон направи страхотни квалификации, страхотни състезания. Алонсо с огромния си опит успява вече да хване по-добре колата и може би в някои следващите състезания ще постигне още по-добър резултат. Успя в крайна сметка в Баку да изпревари четирима пилоти за две обиколки. Нали? Завърши шести, на рестарта беше десети. Фетел пък направи уникално състезание, завършвайки втори. Така че те също намират до някъде пътя в използването на новите си автомобили, с които карат от този сезон. При Алонсо има и две години пауза, която изобщо пък не е карал Формула 1. Най-големия проблем сякаш изглежда представянето и управлението на Дани Рикардо в Макларен. Нещо, което малци не очакваха, но Даниел няма скоростта, няма доброто усещане и в дългите серии от обиколки в използването на този автомобил. Особено в квалификационните турове, той е много далеч от Ландо Норис, а самото му усещане в колата не подсказва такава голяма разлика. Самия той каза над секунда. Аз просто съм изумен, защото карайки автомобил, аз не изпитвам някакъв крайен дискомфорт. Тоест, аз си мисля, че съм бърз, но не съм. И тук има доста елементи, които трябва да се изчистят. Цунода също е доста интересен в началото на първенството. Цунода има безспорно изключително голям талант. Започна много добре на трасето в Бахрейн, което познаваше чудесно от тестовете. След това уж не имало, трябваше да бъде също много силен, но при него емоцията, младостта
играят изключително голяма роля. Още той няма опит, няма спокойствието да работи целенасочено, методично, силно в всяко едно състезание. Показва наистина талант, прави много грешки. И според мен той също постепенно ще започне да се представя все по-добре с отбора на Алфа Таури. А Алфа Таури тази година имат един доста добър автомобил. Това личи по представянето на Гасли. При Хас мисля също, че стъпка по стъпка и двамата ще стабилизират представянето си. Да, Мик Шумахер по принцип изглежда много по-балансиран, много по-сигурен, много по-бърз в представянето от Мазепин. Мазепин е в една много особена ситуация в крайна сметка и в комуникацията си, и в отношението, което всички имат към него. И честно казвам, аз съм любопитен да видя как ще се развие и неговата кариера изобщо във Формула 1, дали и по какъв начин ще продължи да получава шанса да бъде част от нея, колкото и ресурси да бъдат инвестирани от страна на баща му в самия отбор, във всичко. Там нещата не изглеждат в положителна посока по отношение на самото му представяне. Той не демонстрира някакъв напредък. Окей, да, не се завърта като в първото състезание в всяка надпревара, но няма това надграждане. Той продължава да бъде далеч от Мик Шумахер в скоростта си, в представянето си. Да видим как ще се развие кариерата му в следващите месеци. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.